напрежението не е излизало извън зоната на ескалация от началото на кабинета и неговото естество е такова. В крайна сметка, непримирими противници, преследвайки една по-висока национална цел, направиха правителство с такива компромиси, че няма как да няма такова напрежение. Едно е неприемливо обаче, Борисов говори с лекота за избори, ако нещо постигнахме за тези месеци, то е да дадем спокойствие, перспектива на държавата и да успокоим българския народ, че могат да планират за повече от 3 месеца и няма края на този месец, вместо да гледаме работата си, да ходим отново на избори. А Борисов казва, ми що ме така, да отидем на избори в София, да отидем на избори в държавата. Ако той е готов да каже на софианци и въобще на цяла България, на партньорите ни в Европа, че всичко, което сме постигнали, той ще го хвърли в канала буквално, защото не може да си преживее егото, така да бъде, така няма да ни оплаши със сигурност, нито пък ще ни казано на жаргон сгъне.